Добро утро! Защо днес ще правим тренировка за мобилност? И защо ще я правим тази тренировка за мобилност? Ако не можете да клекнете додолу и ако отлепите пети, значи имате дали в таза не ви е мобилен, дали колината. Ако задържите така и не можете да задържите дори едни 10 секунди, може да ви се схващат мускулите, значи или са скъсени, или ябълката, как по ваше дигала тазобедрената става, не е много раздвижена. Пръстите също, рамената става, ако не можете да направите един хубав обръч, значи сте скован. Или скъсен от вашите ежедневие работа. Затова тренировки за мобилност са толкова важни. Не може ли да направите така и се схванете? Не може ли да направите едно движение, да дигнете другия крак и да задържите? Или да скочите? Затова днес ще правим мобилност. Много е важно тренировката за мобилност. На мен също ми помогна. Преди не правих много тренировки за мобилност. Почваме винаги с загрявка отгоре надолу. И така. Аз много пресирам тренировките за загряване. Даже вие може да ми кажете някакви методи за по-бавно да загрява. Правим някакво движение на врата. И много е хубаво, като се напоглеждаме през рамо. Всичко пука. На мен ми действат много добре тренировките за мобилност, да възстановявам. Даже запрешлените надолу. Повече даже трябва да се прави, но аз не съм от най-търпеливите, както ви казах. Почваме с рамото и трапеца. Това движение е уникално, правете го. Дигаме ръката напред, горе, тук завъртаме, така цялата ябълка и обратно. Но без да правим тази чупка, която ще вкара целият трапец. Даже, кога аз направя грешка, може да ми кажете. 2. Тук бройките не са важни. Е важно да раздвижим цялата раменна, цялото рамо. Се питам да не говоря толкова с термини. Вижте тук отгоре издигаме. Как завъртаме се едно, ще плуваме и връщаме. Това отидем от другата страна. О, чухте ли как се спука? И за бойни спортове също. Затова, когато човек е спортувал един спорт и си викат как така този човек от плуване стана кикбоксер, защото той се е научил двигателни умения, има и качества, които да може много по-бързо да се адаптира към другия спорт. Отдъхваме малко, още един път ще го повторим и отиваме към друго упражнение. Когато правим мобилност, чакаме просто леко да се възстановим, не броим бройките, а усещаме мускула. И ставата. Сега ще го направим с двете ръце, ще го направя, за да не губим време. Добре, сега пак продължаваме за рамото. Другото много ефикасно упражнение. Ще се обърна, за да може да го виждате. Хващаме се двете ръце така. Така хем разтягаме и гърдите. Нали, огромния мускул. Това е малък мускул. Хващаме ги.
Завъртаме нагоре и обратно. Така, мисля, че ми е достатъчно. Ще ви покажа още едно малко да се вкара кръв в мускула. Сега ще правим с дъмбели или с ласти, няма значение. Дигаме ръце, ще правим рамено разтваряне. И тук правим пулсиращи движения. Сега ще докосите стени. Аз почвам да броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виждате, знаеш как и кръв влезна много хубаво в мускула. Сега ще продължим малко с движение в кръста, ръцете, правим се едно кръгови движение. Чувате как пука. Когато пука и не ви боли, това е уникално. Значи всичко е точно. Естествено сега ще дойде някаква фитнес батка и ще каже, нали, не ви трябва тези упражнения. Но повярвайте ми, всеки, който е направил грешка, вижда и почва да прави упражнения за мобилност. Малко почивка. Мисля още веднъж. Не, вече направо ще направя за таза. Обръщам се настрани, за да може да виждате за цялата тазобедрена става. Дигаме крака. В леката атлетика това гате за скок много се прави. Аз като човек основно почна от леката атлетика. Завъртаме, издигаме крака назад, изправяме. Така хем да натоварваме глутеус максимус, глутеус медиус. От тук, залетам. Изправяме. Ритаме напред за коляното и пак. Правя го по-бързо, за да не губа баланс. Добре, ще забавим. Аз по принцип не съм от хората, които обичат бавно да тренират, затова е така. Но тук трябва да тренирате наистина бавно, защото го правите с друга цел. Да виждате, говоря, нямам никакъв проблем. Завъртаме. Пак издигаме, бавничко и ставата е пусната. Другия крак. Показвам ви тук, за да мускула, да видите как се стяга целия глутеуса. Прискочихме. Сега, това упражнение аз много не го обичам, ще ви покажа за коленете. Много хора го правят така, но за мен мисля, че не е ефективно. Отварям малко краката, помагаме си с дланите и броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, наобратно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Може да го направите, ако искате 20 бройки. Ако не сте хора, които спортувате, правете 20 бройки. Има даже и дихателни упражнения. Сега ще ви покажа едно-две дихателни упражнения. Защото малко се задъхах, климатика блъска в мен. Почваме с носа. 3 вдишвания и с устата 3 издишвания. Може да ни правите, показвам ви това с челюстта, за да може да разберете. Това примерно при боксерите много им помага. Примерно.
И така, да продължим малко, нали, с коленете долу и с таза. Почнахме се на 2 упражнения, сега ще клекна на земята. Едното коляно е оставено на 90 градуса, другото е леко настрани, палците и пускаме коляното, с другия крак, пускаме коляното додолу. Така активираме квадрицепса много, отдолу бицепса море също доста се активира. И така ще ви покажа, ръцете напред, хоп, клякаме, минаваме пръста и усещаме как хубаво се раздвижва цялата ябълка, цялото коляно. Ще направя няколко бройки, няма значение. Така важното да се чувствате добре. И за утре за упражнението, примерно ако ще отидете на нещо по-раздвижено, да бягате, да се хвърляте баскетбол, волейбол, ще видите как добре се чувствате. Сменяме, не забравяме ъгъла и пускаме додолу. Дишането, не го забравяте. С носа вдишваме и когато има съпротивление мускулно, издишваме с устата. Това е базата, но винаги ако имате нещо друго, ако правите изометрия, там се задържат въздуха. Ако искате, пишете ми, кажете ми какво искате да ви показвам друго. Защото не е лесно. Имам хора, които при мен не знаят как да завъртат лакетната система. И за мен това са странни работи, но хората някои не го могат. От тук сега заставам долу и колкото да ви е странно, това е много полезно за колената. Издигаме се нагоре. Така ще вкарам тук малко сега и трапеца. И от тук, като се издигна горе, за да вкарам кръв в горната част на трапеца, не да има това лашкане в залата, за да го раздвижим този мускул, изправяме гърба, как сме дигнали ръцете и сваляме леко надолу да вкараме в трапеца. Ето, обърках дишането, защото мислих за движението, как да ви го покажа. Няма лошо да си показвате грешките. Това, че знаете, тялото винаги търси как да му е по-лесно. Абсолютно винаги. Това е инстинкт за самохранение. Вау! Направо се чувствам уникално. Ето вижте сега какво мога да направя, след като съм се раздвижил. Направо чувствам енергия, денес след това ще ми почне супер. Показвам ви, като съм раздвижил колената в момента, се чувствам супер спокойно да направя движение като така. С един крак да се изправя, да падна на земята, да се правя на Спайдърмен. Като бяхме малки децата на 90-те, знаем, тогава беше много известен брейкденса. Уникално. И сега ще нека покажа едно упражнение за таза и мисля да прикручим. Това упражнение е много хубаво. Само няма да правите, ако нямате време. Е топ. 90-90. Значи показвам ви и трудния вариант, и лесния вариант. Много е важно ходилото тук. Ако ви е трудно, слагате ръцете отзад. Никога крака не трябва да се от земята да се отлепе. Това е основата. Ето, вижте сега как хем кръста ще раздвижим хем бедрата. Ако искате да вкарате малко съпротивление, издигате, вкарвате и в мускул. Това е лесният вариант, почвате с него задължително, ако това упражнение не сте го правили. Това ще съм се задъхал, изобщо не е проблем, защото се вкарам малко, като става леко като кардио, много се говори. Когато тренира, първо в леката атлетика, когато съм бил, и когато бягахме, нали, защото аз бях спринтьор тогава, никога не трябваше да говориш, защото ти така не можеш да нормализираш дишането. Сега ви покажем и трудния вариант. Ръцете отпред,
Уникално упражнение. Направо раздвижвате всичко. Всички чакри ти раздвижват. Хоп! Иска се нещо да хванете отпред. Хоп! И сте горе. Някой ще въби. Хоп! Пак сте горе. За малко да изпусна движението. Хоп! Приключваме. Още малко. Мисля, че има и други упражнения. В момента ви показвам базата. Ако ви е много сковано, не го правите като мен. Аз съм бил преди няколко дена на тренировка по боен спорт, който ме раздвижва доста. От тук бавно усещаме движение. Стигаме до тази страна. Поглеждаме. Доволни, направили сме го. По-трудни упражнението веднага. Как съм така, по-трудно упражнение. Ръцете отзад. Оп! Стяга се абсолютно всичко. Мост. Но това по-нататък. Не може естествено всичко. Показвам ви базата. Ако имате желание, напишете ми. По-трудни, по-лесни. И мисля да приключвам. Оп! Сега как се изправяш, когато съм се раздвижил лесно. Хоп, паленка! Направете го, напишете ми дали ви е харесало. Сега е вкъщи, утре може да е в залата. Аз винаги действам спрямо, научете се и вие. Това трябва да са навици. Всичко е навици. Както застанеш срещу един боксер и го гледаш лошо. Той даже не е нужно да му казваш. Той веднага взел стойка. Или борец веднага го усещаш, ще залегне и така. Всичко това е навик. Престанете с глупостите. Хубав ден от мен. Бъдете здрави, така ще здрави. Отивайте на село също. Правете си домати, зеленчуци и така. Чао!